Здравейте, приятели! Днес е 3 март, националният празник на нашата страна, в която ние работим, обичаме и живеем. Ние искаме този ден да е специален и затова няма да казваме нищо негативно днес, освен тъпите новини. Да не губим нашето и вашето време и да видим какво се случи през изминалата седмица. Парам! Вчера беше първата президентска среща, на която присъства някакво абсурдно гражданско общество с цел да оправят държавата. Още на първата минута всички си тръгнаха и президентът остана сам с безумна физиономия на лицето, след което дойдоха военните и започнаха да преговарят за шоуто на 3 марта. После президентът каза пред нашата медия, че всичко е наред и разясни новостите около новия лифт в Банско. Дан! За един ден ДКЕВР намали цената на тока 30 пъти. Значи може да го казваме ние. Въпреки това, думите им не трябва да се приемат на сериозно, тъй като, както е казала хасковската прима балерина Никол Атесла, по делата ще ги познаете. С екипа решихме да не плащаме ток, дори и цената да се намали с 90%, тъй като можем да живеем на свещи и да готвим на огън. А и да си на кафево ти трябва само запалка. Нека сега включим пряко нашата улична репортерка Евдокия, която попита гражданите дали плащат ток и дали са на кафево. Плаща ли си тока? Не го плащам, родителите не го плащат. Да, разбира се. Да, разбира се. Плащате ли си тока? Не, но купувам такива. Но мислите ли, че е нормално? Не знам, след като имам сметка ги плащам. Майка ми го плаща. Добре, ама не е готино. Плаща ли си тока? Не. На кафево ли сте? Не, на бело. На бело? Защо не сте на кафево? Защо ли? Между другото, че да се сетим малко. По принцип не съм от тук, но... И ние не сме от тук, да. Какво? Защо? Защото не знам. Плаща ли си тока? Да, разбира се. До кога? Тоест, както господин Дянков се изразява, смисъл такъв, тоест пари няма, от сега да се разберем, както царя също казва. Реално погледното, скъпи са народници, нема пари, нема бизнес. Какво? Благодарим ти, Еви. Страхотна работа. Симсалабим! Опозицията в Германия иска 8,5 евро на час минимална заплата. Като си имам предвид, че тя в момента е 8,3, то спокойно можем да заключим, че те работят 2 часа и взимат 600 евро. Да, честит 3 март, приятели. Нищо на нас ни харесва тук и не мислиме за емиграция. Единственото, което ни държи тук, са приятелите, планините, морето, баницата с боза, ракията на дядо, компотите на баба, абсурдния живот и лекотата, с която го живеем. Но да не се отплесваме и да минем нататък с по-важните новини. Парам! Учени в Института по психология и мозъчна хирургия провели успешно експеримент за премахване на сегменти от паметта. Опитите били проведени върху мишки. До сега използвахме алкохол, а сега имаме всичко наготово. На пряката ни телефонна линия включваме старши сътрудника в института, доктор Джо Циен, който за късмет има българска жилка. Здравейте, доктор Циен. Как успяхте да разберете дали мишките не помнят? Много просто. Задавах им въпроси, които са свързани с неща, които са им се случили малко преди да им задам въпросите. Например, бях ги хранил с храна за мишки и след това ги бях попитал какво сте яли и те не ми отговориха. Зададах им още подобни въпроси и те не си спомняха всъщност не отговориха на въпросите ми и така разбрах, че всъщност мишките не помнят. Смятате ли, че този експеримент ще се проведе успешно и при хората? Да, смятам, че хората и без това не помнят така иначе за по-важните неща. Целта е сега да премахнем и по-маловажните неща и също така събития от живота на хората, които трябва да бъдат изтрити. Това е нашата цел. Според мен експериментът ще мине добре и при хората. За кого ще бъде полезно това откритие? Най-вече за държавата, за обществото. Така ще се съгради едно здраво общество с непомнящи хора, които единствено живеят тук и сега и нямат памет. Има някакъв негатив, че няма памет за хубавите неща, които са им се случвали, да кажем, но пък има един голям позитив за обществото, че няма да помнят и лошите неща, които им се случвали и по този начин обществото ще бъде много по-здраво и сплотено. Пиете ли алкохол, доктор Циен?
Не пия алкохол. Аз съм така въздържател. Не пия алкохол, не пуша. Общо взето водя нормален живот, какъвто трябва да се води от всеки един човек. Благодаря. Благодарим за изчерпателните отговори, докторе. До чуване. Това беше всичко от нас, приятели. Останете с спортните новини във всяка кафева неделя и бъдете информирани, както ни препоръчва великият прочут диетолог Джо Пешо. Здравейте, приятели! Аз съм вашия любим водещ Крум Дулов, а вие сте със спортната емисия на On Brown TV. Бем-бем-бум! Парам! Както знаете, тази седмица най-значимата новина е за връщането на невероятния български футбол по родните терени. Вече се вълнуваме само от 3 неща. Кой ще е шампион, кой ще е морален шампион и колко пари няма да спечели чичовенци от чернотото. Освен това, станахме свидетели на много грозна случка на сайта на ЦСК, където те пуснаха клипче, в което сравняват атомния си нападател Спас Делев с 7-те чудеса на света, както и с 7-те самураи на Куросава. Защо? Защото той носи фанелка номер 7. Логично, нали? Молим ви, не бъдете на кафево. Освен това, от ръководството на ЦСК ни предупреждават, че Спас Делев ще ни делевизира, каквото и да значи това. Но вие не се притесняйте, защото и сайтът на Левски вероятно ще излезе с подобна новина супер скоро. Вие не бъдете на кафево и останете с прогнозата за времето по On Brown TV на всяка кафева неделя. Здравейте, приятели! Аз съм Колю Бриза. Симсалабим! Времето ще е всестранно недоразвито, а циклопът, който миналата седмица изяде няколко държави от източна Европа, се е покрил. На негово място се е настанил приятелски настроен антициклоп от Гвинейска Полинезия. Това ще ни донесе доста изпити бири в областта на народния НДК, а пък на декана на народния ще има улични кучета, които ще играят шах, табла, заедно с кошари и стари и възрастни хора. Атмосферното налягане ще бъде 2576 хектопаскала, което е малко по-средно от високото за месеца и през нощта жокера ще ви убие. Отдайте се на поревите на вятъра и се примирете с червено-белите течения. Ако завали дъжд, нищо, честита баня, но ако не завали, не забравяйте, че одеколонът може да се ползва и без да се къпете. И както е казал Тома Аквински, има само 2 неща на света, които миришат на риба и едното е риба. Останете с On Brown TV и не бъдете на кафево.